Втора част с оценките започва през Експрес. Алисън, силен матч. Аз лично не го вина при гола. По-скоро вината ще падне изцяло върху Конате. Без брада. Лилавото екипче. Нова визия. Добре, хареса ми. 6 от 10. Трент Александър 4 от 10. Конате е супер матч. След матч се пада интересен, че трябва да вземе играч на матча. Усраза гола. По-скоро това, нали, дето го дръпна и го премести лесно, някак си не ми се струва като голяма драма, защото той после се беше отпуснал, а той се беше отпуснал просто защото явно чакаше Алисън да вземе тази топка, но тя не е за Алисън. Така че по-скоро грешно решение, отколкото нещо друго. Все пак ще му отнема малко от оценката заради това. Реваншира се, той първо вкара гол след това. Нали, допусна грешката, но все пак общо мисля, че 8 от 10, честно казвам, но Ван Дайк 7 от 10, стабилен матч. Робъртсън 6 от 10, малко съм ръба да му дам 5, знаете, аз не дам половинки. Реално трябваше да има асистенция, доста по-опски след негови пасове, 5 от 10, 6 от 10, финална оценка. Граненберг 8 от 10, перфектен както винаги. Макалистър 7 от 10, супер матч. Салах, честно казвам, ако беше изпуснат дуспата, сигурно ще му даме 1 от 10. То обаче се вкара, но извън това не е много. Все пак 5 от 10, 4 от 10 за Салах. 4 от 10 за Салах, 3 от 10 за Собослай. 5 от 10 за Диас. Беше жив, но не ми хареса достатъчно, нямаше допадък. Жота, класически избар за Жота, беше се позагубил, но спечели и Дуспа, която да си кажем не беше 100%, но човек си падна, взе си Дуспата, направи, ако не греша, асистенция при първия гол. Така че рано ключова роля за победата и оценката му е съответно 7 от 10. Смени Гомес, Джонс и Гакпо. Мисля, че и тримата влязаха стабилно. Мисля, че можеше Слот да направи малко по-рано някои от смените. Мисля, че можеше да направи повече смени. Ендо отново не влезе в игра. Не знам какъв му е проблема. Може би най-така пострадалия играч от идването на Слот е Ендо. 6 от 10 за трите резерви. Андре Слот ще получи оценка, може и по-добре от 10. Не съм доволен много от това представяне, но ще се престорим, че просто е бил такъв матч и така се играе срещу последните, взели се 3 точки и така нататък. И както видяхте, нямаше много хейт. Може би трябваше да има повече, ама за сега ще си запазим за другия път. Курс геймите.